Чуждите от код за сняг и поледици в цяла България. Здравейте, в понеделник вечер започват новините. Стоянка Мутафова приета по спешност в болница. Готови ли са снегорините да посрещнат първия сняг? Пряко от Хармали и Елхово започва депортирането. Първата група мигранти тръгва към Афганистан. Кой хвърляше камъните по полицаите? Други хора бяха. Съмнение за корупция. Квадратен метър в столичния район Младост на цената на 4 каси бира. Голямата актриса Стоянка Мутафова в болница. Тя е приета по спешност в ранния следобед днес в болница Токуда. Какво е състоянието и въпрос към Живко Константинов. Живко. Добър вечер. Повече за състоянието на любимата на поколение българи актриса Стоянка Мутафова ще научим от говорителя на болницата Бориана Маринкова. Добър вечер. Добър вечер. Пациентката е приета днес следобед по спешност в сериозно състояние. В момента на пристигането ѝ веднага е събран мултидисциплинарен екип, който е назначил необходимия пълен обем изследвания, диагностични и терапевтични процедури. Към момента това, което мога да ви кажа, е, че тя ще остане за постоянно наблюдение при нас, до когато лекарите преценят, че това е необходимо. С какви оплаквания е приета в болницата? За съжаление, не мога да вляза в повече детайли, тъй като винаги е била политика на Токуда да не оповестява данни на пациентите си и смятаме, че това е нейно право. Но към момента нейното състояние е добро? Към момента остава за постоянно наблюдение под вещото ръководство на целия екип, който се е посветил на нейното здраве. Благодарим ви. Ние оставаме тук в болницата за следим състоянието на актрисата. Припомням ви, че Министерството на културата подаде официално искане за рекордите Гинес, като вписа Стоянка Мутафова като най-дълго играещата актриса в света. Живко Константинов за състоянието на Стоянка Мутафова. Спешни мерки за справяне с бежанската криза започва депортирането на първите нелегални мигранти от Афганистан. В същото време съдът в Харманли остави в ареста всичките мигранти, задържани за бунта в бежанския център в града. 7 часа магистратите разглеждаха мерките за неотклонение на задържаните чужденци. Димитър Иванов с новините от съда в Харманли. Митко, добър вечер. Добър вечер, Рицо. Всичките 18 обвиняеми мигранти след бунта в Харманли ще останат за постоянно в ареста, въпреки че трима от тях са непълнолетни. Съдът постанови там те да изчакат същинските дела по обвиненията си в хулиганство, придружено с оказване на съпротива. Законът предвижда до 5 години затвор, ако те бъдат осъдени за това обвинение. Иначе днес в съдебната зала повечето от тях отрекоха да са участвали в бунта. Само един призна, че е бил част от протеста, но мирно, без да хвърля камъни, а някои от тях се оплакаха, че са били бити и от полицията. В единствената зала на Харманлийския районен съд по обед влезе първата група от петима афганистанци. Последваха и останалите. Само един призна, че е участвал в протеста, но мирно. Вие бяхте ли част от този протест? Не. Какво се случи тогава? Не знам. А защо сте тук? Не знаем. Не сте участвали в това? Не. Ние помогнахме на полицаите. Не знаем защо сме тук. Ами вие? Бяхте ли част от протеста? Не. Кой хвърляше камъните по полицаите? Други хора бяха. Именно Идрис обаче е посочен от част от останалите обвиняеми като подстрекател. Твърдят, че са били извеждани насилствено от блоковете, в които живеят, за да отидат и да протестират, но не са участвали в тези протестни действия. Никой не е хвърлял камъни по полицаите, не е оказвал съпротива. При постановяването на първите постоянни арести съдът се аргументира с наглостта и циничността на действията по време на бунта. Освен с неуважението към обществото, се отличава и с цинизъм и дързост, които са формулирани в постановление на Върховния съд номер 2 от 1974 година. Прокуратурата е образувала разследване и за пострадалите мигранти и е възможно да повдигне обвинения и срещу полицаи. Това е образувано за двама. В момента се установяват и други пострадали, ако има на лице. Ако се установят доказателства и съдебно медицинските експертизи дадат такова заключение, че е вследствие на умишлено нанесени, ще бъде подигнато. Срещу това възразиха от полицейския синдикат, откъдето заявяват, че според закона за МВР, служителите са физически неприкосновени и се ползват с закрила.
А оставащите в лагера в Харманли мигранти извън семействата с деца скоро ще бъдат преместени в ново фургонно селище на територията на центъра на миграция в Любимец. Там вече са поставени част от фургоните. Бързаме по всячески начин да можем да прехвърлим възможно най-много мигранти от тук в центровете на агенция миграция. Беженският център в Пъстрогор също скоро ще бъде превърнат от открит в закрит тип. Там ще се пренасочват мигранти от центъра в Елхово. А както вече казахме, предстоят и други спешни мерки. Сред тях депортирането на 50 афганистанци доброволно. Те ще бъдат върнати обратно в родината им. Същото предстои и за 200 други, чиито документи в момента се разглеждат. Димитър Иванов с новините от Харманли. Остава критично състоянието на 15-годишният сириец, който беше прият с счупен череп в болницата в Стара Загора. Други 4 мигранти от лагера в Харманли са настанени в различни наранявания в ямболската болница. Илияна Йотова се обяви срещу преместването на мигранти от центрове в затворен тип. В първото си телевизионно интервю като новоизбран вице-президент, тя заяви, че всяко ново преместване на бежанци ще води до нови протести на хората, които са близо до съответните центрове. Според Йотова, нелегалните мигранти трябва да бъдат върнати в родните си страни с чартерни полети, за което се отпускат пари от Европа. По думите и в центъра в Харманли, български лекари не искат да влизат, няма и преводачи, защото от месеци не им е плащано. Вие знаете ли как изглежда един лагер от затворен тип, който в един момент, образно казано, става една тенджера под налягане, чийто капак е развален и се нагнетява напрежение, една огромна сила отдолу, която в един момент избухва. И още от водещите теми в новините. Рязко застудяване и сняг от тази вечер. Всички машини са в готовност да се включат в почистването на пътищата. Още в следобедните часове снегорините заеха местата си около ключовите булеварди. Готови ли са общините да посрещнат първия сняг? Провери Георги Георгиев. Жоро, здравей! Добър вечер, Дани. Виждате, първите снежинки вече са факт. Виждате, строени са и снегорините да започнат работа. Всъщност аз се намирам на една от близо 70-те, така наречени местостоянки на снегорините в София. Виждате, всички машини са в готовност на пост и са готови да започнат работа в своя район. Всъщност целта е техниката да бъде под ръка, за да може максимално бързо при нужда да тръгне да започне и да чисти, за да не се стигне до заледяване или заснежаване на определени участъци. За готовността на държавата и на общините, както и за скритите, невидимите опасности, които дебнат шофьорите в следващия репортаж. Далеч преди снежинките да паднат, работата тук започва. Последна техническа проверка на машините. Зареждане с сол и луга. И инструктаж на шофьорите. Както виждате, в момента се подготвят машините, за да излезат на местостоянките за почване на работа. От базите снегорините тръгват към 68 точки в столицата, откъдето машините са в готовност да чистят пътищата в тяхната зона. От този пункт ще тръгнат снегорините, които ще чистят Цариградско шосе. Разделяме се на две групи, по 4 снегорина в една посока. И тръгваме, след като завали снега, хора, екипи, дежурни, всичко сме на лице. Вече на пост снегорините са в очакване. При даден сигнал се започва обработката на шосетата с цел недопускане на заледяване. Освен снега, шофьорите ги дебнат и други скрити опасности на пътя. Когато температурата на въздуха е различна от тази на асфалта, пътищата се покриват с черен лед. Наричат го невидимата заплаха. Той създава един филц, който е изключително хлъзгав, става изключително опасен. Най-често можем да попаднем в капана му край тунели, реки и мостове. В една част от деня слънцето изсушава пътя, но на определени завои те остават в сянка и при навлизане с една така по-висока скорост задължително има поднасене. За повечето шофьори пътят е просто мокър, но ако има мъгла и ниски температури, едно е сигурно. Ако асфалтът пред вас блести, а не е матов, твърдо вероятно е да сте попаднали в капана на черния лед. Тогава, преди да влезете в автомобила си, проверете дали има сцепление между асфалта и обувките. Затова и машините ще поръсват асфалта за специални смеси. Снега няма работно време. Да се надяваме, че няма да ни изненада този път. А всяка сутрин до 7:30 всички тротуари около спирките и подстъпите към тях също трябва да бъдат почистени. На помощ на фирмите за снегопочистване се включват и от КАТ. Допълнителни екипи на пътни полиция ще подпомагат работата на снегорините, както ще подпомагат и трафика на автомобилите. Виждате, снеговалежа става все по-силен, така че най-вероятно всички тези машини съвсем скоро ще тръгнат по пътищата на града. Георги Георгиев за подготовката за първия сняг. Благодарим.
А жълт код за сняг и поледици е в сила за цяла България утре. Къде ще вали най-много и колко още ще паднат температурите? Това ще ни каже сега Никол Станкулова. Здравей, Никол. Нашия репортер, днес започнаха и първите малко по-сериозни снеговалежи за тази година, а тази нощ те ще обхванат цялата страна. Снегът ще продължи и утре. Очакваната снежна покривка, която ще се натрупа до утре, е около 10-15 см. Заради ниските температури и снежните навявания, утре в цялата страна е в сила жълт код за опасно снежно и ветровито време. Шофирайте изключително внимателно и спазвайте дистанция. Температурите ще продължат да се понижават до сряда, когато термометрите ще покажат минус 10 градуса. А причината за тези валежи е средиземноморски циклон, който преминава южно от нашата страна. Вчера той причини сериозни наводнения в Гърция. На остров Закинтос паднаха близо 200 литра на квадратен метър. Там стихията взе и една жертва. Затруднения с придвижването заради проливните дъждове имаше на много места в страната, включително и в столицата Атина. Никол Станкулова с информация за настъпващата зима. Сега към тема с продължение. Шофьорът на линейка, уличен в кражба от покойник, няма да бъде уволнен, поне за сега. Към момента няма доказателства, че именно той е взел 300 лева от починалия мъж. Полицията разследва и други версии. Още по случай от Владислава Тришкова. Светлозар цял живот е работил като шофьор. Преди в Националната служба за охрана, а от половин година в спешна помощ. Наистина много добро момче. Никога няма да го направи това. Не вярвате, че за 300 лева... Ама въобще и за 3000, и за... Въобще никога няма да го направи това нещо. Може да имало някаква причина да го направи, не знам каква. Нещо е нагласа на работа. В същото време, именно върху шофьора от бърза помощ падат съмненията, че докато е бил на работа, откраднал 300 лева от пациент, починал пред Change Bureau в столицата. Там мъжът обменил пари преди да му стане лошо. В това Change Bureau на автогарата в София мъжът идва и обменя 320 лева. При оглед на тялото са намерени 20 лева. Кой точно е присвоил останалите 300, обаче не е ясно. Категорични са от районната прокуратура. До настоящия момент няма повдигнато обвинение срещу определено лице. До момента са разпитани множество свидетели по случая. Извършени са претърсвания и изземвания на няколко адреса, обиски на лица. Открити ли са пари в шофьора? За съжаление, това не мога да го коментирам в момента. Ние отидохме до въпросното Change Bureau, но въпросите ни останаха без отговор. 320 лева ли смени въпросният човек? Колко пари бяха открити след това в него? Минута по-късно служителите затвориха. Сега обвиненият шофьор си седи вкъщи. Не е уволнен, а е почивка по график. По случая е образувано и досъдебно производство. А междувременно в късния следобед ръководството на спешна помощ получи записите от камерите. И е категорично. Служителят им не е откраднал нищо. Полицията издирва мъж, пазарувал с фалшиви монети от 2 лева в Нови пазар. Лицето на извършителя е заснето от охранителни камери в хранителен магазин, където се опитал да купи цигари. Още тогава продавачката се усъмнила в монетите, а по-късно експертиза на БНБ доказала, че парите са фалшиви. Полицията призовава всеки, който разпознава мъжа от кадрите, да се обади на телефон 112 или на телефоните за връзка, изписани на екрана. На пръв поглед фалшификаторът изглежда добър. При по-внимателно вглеждане обаче на монетите се вижда, че жълтият метал в средата е боядисан, а образът на Паисий Хилендарски на гърба е неясен. Имущество на проверка. Бившият енергиен министър Румен Овчаров и военният министър в оставка Николай Ненчев попадат на мушката на комисията за незаконно придобито имущество. Защо? Ще ни каже сега Авелина Сашева. Добър вечер, Велина. Добър вечер. И Овчаров и Ненчев бяха обвинени от прокуратурата в безстопанственост. Бившият енергиен министър заради неосъществената втора ядрена централа Белене, а военният министър в оставка заради сделката за ремонт на изтребителите МиГ-29. И понеже те двамата вече имат обвинения, комисията, която конфискува имущество купено с престъпни пари, може да ги проверява. Иначе 2016 била рекордна. В полза на държавата са отнети имоти, коли и друга собственост за над 18 милиона и 500 хиляди лева. Заради Белене и заради изтребителите.
Интереса към имотите на сегашни бивши управляващи стана по-силен и се развълнува държавната машина за проверка на доходите. Всички проверяваме също, които има повдигнати обвинения. Като разгърнат... Новите обвинения за Румен Овчаров, Николай Ненчев, което разбира последно се, прокуратура. Разбира се. Румен Овчаров отказа коментар за проверката на собствеността му и обясни, че комисията си е в правото. Военният министър в оставка въобще не намериха. Ясно дали комисията ще проследи откъде е собствеността и на други двама обвиняеми, бившия енергиен министър Делян Добрев и здравния в оставка Петър Москов. Лицето въобще не разбира, че бива проверявано. По закон комисията взима имуществото, ако то е 250 000 лева повече от доходите, които може да докаже собственика. Чака се резултата от проверката на бившия депутат от ДПС Христо Бисеров. Чака се и съдебно решение за най-големия иск в европейската правна история КТБ, от която да бъде взето имущество за 2 милиарда и 200 милиона лева. Около 1 милиард това са акции на много сериозни големи компании български, недвижими имоти, включително имот Швейцария, 500 милиона, които не ги намираме, но ние виждаме, че тези пари са минали по банкови сметки. Освен от голямата политика и икономика, останалите случаи са от живота, в тъмната му страна. Например, наркотици и проституция. Един български гражданин живее в България и се занимава с набиране на красиви млади момичета за практикуване на най-древния занаят. Изнася ги в чужбина, т.е. се транспортира ги в чужбина, където те печелят по около 20 000 евро на месец. Усетили се белгийските власти и проследили парите. Идвали към България, а схемата продължавала зад решетките. В момента, в който той е в затвора, той продължава да контролира своите труженички чрез много интересен код. Всяка вечер те му звънят и казват какво е времето. Ако е топло, значи днеска сме изкарали над 1000-1500 евро. Ако е хладно, сме около 1000 евро. Ако е студено, сме под 500 евро. От комисията вярват, че не е лошо да си богат, стига да е законно. А в проверките си търсят отговор на въпроса, който движи света. Или го спира. Откъде са парите? За новините на Нова, Велина Сашева. Малките партньори готови да приемат мандат. Преди утрешния консултативен съвет при президента, патриоти и реформатори задочно убеждават ГЕРБ да не се отказват от управлението под една или друга форма и ще търсят подкрепа, за да могат да съставят кабинет. Може ли утре да има изненади и да не се стигне до служебно правителство? Марина Стоименова. Ден преди финалния кръг от консултации, малките партньори още по-категорични. Избори не бива да има. От началото на ноември, след като Борисов обяви, че подава оставка, администрацията не работи. Страхувам се, че 6-7 месеца без време до създаване на ново правителство биха били с много тежки последици за България. И едните, и другите са склонни да приемат бремето на държавното управление. И едните, и другите обаче имат нужда от ГЕРБ. Ние преговори и разговори с ДПС и ДОС няма да водим, но всички останали български политически формации ще разговаряме, като започнем от ГЕРБ. Ако колегите от ГЕРБ променят своето решение и са склонни да има дясноцентристко правителство в рамките на този парламент, ние ясно сме казали, че бихме подкрепили подобна идея. Едните знаят, че няма да се получи. Другите са с по-високо самочувствие. На този етап ми се струва нереалистично друго, освен предсрочни парламентарни избори в края на март или в началото на април. А отговор е да, ще се опитаме. Нека да го наречем кабинет, правителство, което стабилно да управлява страната. Каракачанов си представя дълъг живот на евентуален патриотичен кабинет. Въпреки малобройната група депутати, която имат, вярва, че такова правителство може да изкара до редовните избори след година и 8 месеца. Патриотите не отхвърлят и идеята в кабинета промените да са козметични. Само мандата да е нов. Мандата и премиера. Някои от министрите си вършат работата качествено. Вие бихте ли застанали в такъв кабинет на позиция министър-председател? Това не е толкова важно. Ако се наложи, бих, но това не е толкова важно. И ако реформаторите няма да предложат свой кабинет без да имат одобрението на ГЕРБ, то патриотите все по-убедено обмислят все пак да предложат правителство. Пък дори и без подкрепа. За новините на Нова, Марина Стоименова. А избраният за президент Румен Радев няма да участва в консултативния съвет по национална сигурност. В позицията си във Фейсбук Радев подчертава, че не може да вземе участие преди да встъпи официално в длъжност. Според него сегашната ситуация е заради загубеното доверие между партньорите в управляващата коалиция. Румен Радев отбелязва, че доверието, което са му гласували българските граждани, не може да бъде употребявано като гаранция за чужди политически сделки. Сигнал за съмнителен търг с имота на Военното министерство. Обявената начална цена на имота е в пъти по-ниска от пазарната, а търгът за продажба е насрочен за предпоследния работен ден на годината.
Къде се намира парцелът и колко струва? Николай Василковски. Сигналът подаде в социалните мрежи Георги Кадиев. Той алармира за търг, обявен в сайта на Военното министерство, където имот от 11 декара се продава за 791 000 лева. Самият търг е така направен, че огледа на имота е между 21 и 27 декември, а самият търг е на 29 декември. Това за мен е 100% корупция. Дойдохме на място да видим въпросния имот в столичния квартал Младост, но около има само жилищни постройки, а самият имот, виждате, това са изоставени сгради на Министерството на отбраната. Мястото е комуникативно в центъра на жилищен район. След изграждането на метрото, пазарът на имоти тук е във възход. За последната година ръстът на цените на жилищата е 20 на 100, коментират брокери. Най-атрактивни в момента за строителство са Младост 1А и Младост 3. Там парцелите варират около 300 евро на квадратен метър. За военния имот началната цена на квадратен метър излиза близо 70 лева или 35 евро. Умишлено е направен търга на ниска цена, за да го купят правилните хора. За случая са сезирани парламента и премиера. Освен отговорността, която Кадиев настоява да се потърси от военното министерство, той предлага парцелът да бъде предаден на общината, а тя да увъзмезди собственици на имоти на зелени площи в Младост. Отговорът на военното министерство, началната тръжна цена била определена съгласно закона за държавната собственост. Към крайната продажна цена ще бъдат начислени допълнителни разходи. Освен това, имотът попадал в зона с ниско строителство. При подобен случай, преди година, по време на наддаването, цената била увеличена почти десетократно. Багери и жандармерия срещу незаконни постройки в Арман махала в Пловдив. Тежката техника срина до основи 4 къщи, а предстои събарянето на още 14 незаконни сгради. Стигнали се до напрежение в махалата. Благой Бекриев проследи събитията там. Здравейте от Пловдив. От четирите незаконни къщи няма и следа. Те бяха сринати до основи, а теренът разчистен. Щупените тухли, керемиди, дървените гради бяха извозени с камиони, така че жителите на махалата утре да не построят отново къщите си на същото място. До напрежение в махалата не се стигна, тъй като акцията по събарянето беше зорко охранявана от около 30 полицаи, както и от служители на жандармерията. Къщата на Зоя е първата, която багерът събори тази сутрин. Тя живее тук незаконно вече 20 години. Самотната майка е с три деца. Къде ще отидеш сега с тях? Ми не знам, момента в баба съм. И нея като бутнат, не знам. Какво успяхте да вземете отвътре? Ми дрехите, леглата, секциите. Исмаил и семейството му до последно отказвали да напуснат къщата си. Не вярвали, че ще бъде принудително съборена. Едва вчера изнесли мебелите и вещите си, разрушили част от стените и изкъртили до грамата преди багерът да ги унищожи. Еми три стаи имахме тук. Колко души живеехте вътре? Майка ми, три деца и жена ми, 5-6 члена до семейство бяха. Искал ли си да узакониш този имот? Еми исках, да. Колко пъти направи опит? Три пъти. Местните не отричат, че тук са незаконно, но мислят, че акцията е политическа. Еми сега, защото падна ГЕРБ от власт и това започнаха вече да се действат по друг начин. Гласувайте за нас, няма да се барат къщите ви, ще ви озаконим. Излагаха на. Според кмета на района, още преди 3 години обитателите на незаконните постройки са били предупредени, че предстои събаряне. Няма как да позволим всеки да строи където иска на общинска земя и така нататък. Основното ни съображение тук от север ще минава продължението на булевард Северен, ще се разгръща ухо, което ще се качва на моста, ще слизат от моста, така или иначе става въпрос за общинска инфраструктура. Част от хората от съборените къщи вече са при свои роднини. Тези, които няма къде да отидат, ще бъдат настанени временно в общински жилища. В списъка за бутане има още 14 незаконни къщи. Те ще бъдат съборени най-вероятно след нова година. Информация на Благой Бекриев.
Започна делото срещу насилниците на 3-годишното дете. Малкият Христо беше бит и тормозен от двама младежи, които трябвало да се грижат за него. Александър Донов и Патрик Първев са обвинени в опит за убийство. А майката на детето иска по 100 000 лева за причинените вреди. На първото заседание по делото беше Надя Ганчева. За побоя над 3-годишния Христо Велински разбрахме на 21 юли миналата година. 3-годишно дете е в кома след жесток побой. Инцидентът потресе България. Главичката му беше увиснала, краченцата увиснала. Видяхме, че два пъти му повдигаха клепачите. Година и половина по-късно двамата младежи, Александър Донов и Патрик Първев, са изправени пред съда за опит за убийство. Тогава майката на детето била в чужбина и поверила детето си на Александър. Сега, на първото заседание по делото, тя отново не е в България. Майката е на работа в чужбина, ще дойде за следващото заседание. Бащата е поел грижа към момента за детето. Детенцето е под негови грижи в Пловдив. На следващото заседание трябва да се разбере и дали наистина двете момчета са снимали насилието над Христо с телефоните си. И стрит фал няма, няма такива доказателства, няма такива клипове. Има записи, които установяват, че упражнено насилие спрямо детето, те ще бъдат представени в следващото съдебно заседание. Родителите на двете момчета отказаха коментар, въпреки че бащата на Александър се яви като свидетел, а майката на Патрик е вписана и като негов адвокат. Ще не ме снимайте. И адвокат, и майка на Патрик. Поне вярвате ли в доказателствата, които са събрани? Каза ли ви той нещо за това, което се е случило? Без коментар. С адвоката на Александър Донов също не успяхме да разговаряме. Добре. А може ли сега да ви питам вас за делото? Какви прожектори ще те плесна, бъдещето? Моля ви, само не се дръжте по този начин. Напротив, по този начин. Престани да ми сведиш в очите с този прожектор. Престани да ми сведиш с очите с този прожектор. Ясно ли ти е? За новините на Нова, Надя Ганчева. Куба отдава почет на Фидел Кастро. Всичко за церемониите след секунди. И още. 12 медала за 4 часа. Как наши ученици станаха шампиони на шампионите и доказаха, че българите са най-добрите математици в света. Имаше някои, които бяха чували, но имаше някои, които не знаеха България. И още, как се предлага брак в небето. Не е нужно човека да е романтик, за да може искрено да обича. Стрелба и много ранени в университет в Съединените щати. Въоръжен човек е нахлул в кампуса на Ohio State University в град Колумбус. 8 души са в болница, един е в критично състояние. Студентите са били призовани да бягат от кампуса, да се крият или да се бият, ако нямат друг избор. Голям брой тежко въоръжени полицаи оградиха една от сградите. За сега не са известни мотивите на стрелеца, нито неговата самоличност. Местни медии съобщават, че извършителят е бил застрелян от полицията. Ohio State е един от най-големите университети в Съединените щати с над 65 000 студенти. А от днес Куба отдава почет към Фидел Кастро. Стотици хиляди кубинци се събират на площада на революцията. Знаково място в Куба, където Фидел Кастро държеше многочасовите си речи. Въпреки че до последно не се знаеше дали урната с праха на Кастро ще бъде на площада, се очакват около 500 000 кубинци, които да си вземат последно с Богом с бившия президент. Церемониите в Хавана би трябвало да завършат утре с отдаване на почет от държавни глави и други чуждестранни гости. След това урната с праха на Фидел Кастро се отправя на дълъг път. Процесията ще извърви повече от 1000 км из цяла Куба. Със сигурност ще спре в Санта Клара и в Ягуахай. Това са две от решаващите битки по време на революцията. Последната спирка на траурната процесия е град Сантьяго. Тук, в Сантьяго, е роден Фидел Кастро. Тук започва и водената от него революция. Предполага се, че урната с праха му ще бъде погребана в бившата плантация на баща му. В момента са подгребани родителите на Кастро на същото място, но дали той ще бъде погребан там до тях, остава тайна до последния момент. Кубинците започнаха да се събират на площада на революцията още преди слънцето да е изгряло. Фидел беше нашият водач, човек, когото чувствахме като приятел. Беше учител на Куба и целия свят. Поклонението пред бившия президент е на площада, на който е паметника на националния герой на Куба Хосе Марти, както и образа на съратника на Фидел във въоръжената борба Че Гевара.
От петък по телевизията в Куба вървят само програми с патриотична насоченост и документални филми за Фидел Кастро. Най-големите звезди на страната от сферата на шоу-бизнеса и спорта си спомнят лидера. Начинът да защитим кубинската революция беше да постигнем големи успехи и да покажем на света на какво сме способни. Това правим и днес и ще продължаваме да го правим занапред, въпреки липсата на елкоманданта. Дори далеч от площада и официалните церемонии, кубинците почитат паметта на Фидел Кастро. Църквите са пълни, въпреки че бившият президент беше убеден атеист. Хората палят свещи и пеят песни в памет на човека, с когото десетилетия наред света асоциираше Куба. Бивши и действащи дипломати се поклониха пред паметта на Фидел Кастро и в посолството на Куба в София. Дипломатическата мисия отвори книга за съболезнования. В нея водачът на кубинската революция беше определен като един от най-великите лидери на 20 век. Посолството ще бъде отворено за поклонение до неделя. Влиянието на живота, творчеството и действията на Ел Коменданте върху кубинският народ е огромно. Той даде пример не само на кубинците, но и на света. Успех за България! Наши ученици станаха първи в света на състезания по математика. Тази сутрин те се прибраха от Южна Корея с общо 12 медала и 2 специални купи. Медала за 4 часа състезание. Това прави по 3 медала на час за общо 46 задачи. Най-голямото постижение на нашите медалисти обаче е тази титла – шампиони на шампионите. Как се печели тя, също е задача. Тази е от overall рунда, който е от средното аритметично на индивидуалното на всички деца в отбора и средното от резултатите на трите двойки в реле, плюс резултата от отборното. И понеже събрани тези точки са ни най-много от на всички други отбори, ние имаме такава титла. Или с други думи, събрано средното от всичко, българчетата са най-добри в света. Имаше някои, които бяха чували, но имаше някои, които не знаеха България. И вие ги шашнахте, като да. Им умрах. Много седмици преди състезанието започнахме няколко пъти седмично след училище. Оставахме отделно от това, разбира се, за вкъщи трябва и да решаваме, за да се подготвим. Трябва и да решава, за да може да продължава напред. Мал шанс дали нашият отбор от това да е съвършен по резултат. Мал шанс, че на едната задача са объркали знака при диктуването на отговори. Просто са преписали грешно отговора на едната задача. Имат само една грешка, по тази причина са втори. Можехме да сме първи отбор. Учителите обясняват големи успех и с това, че за първи път са превели задачите на български. За новините на Нова, Златина Захирова. А днес и дойдоха и медалистите по математика от столичното 125-то училище. Те спечелиха 3 медала и 4 специални награди от Световното отборно първенство по математика в Пекин. Броени дни преди началото на българската Коледа, едни от най-обичаните и популярни лица в България отново са заедно. Тази година основен медиен партньор на благотворителната инициатива на президента е Нова телевизия. С вашата съпричастност можем да помогнем на стотици болни деца и техните семейства. Ето как! Това е Ирен. Танцува сякаш едно с музиката, а е родена напълно глуха. Докато за повечето от нас слухът е даденост, за нея чудото да чува се дължи на кохлеарни импланти. Тяхната поддръжка е скъпа. Ирен е едно от децата на българската Коледа. Аплодисментите са за нея и за всички, които вярват, че няма неплатима цена, когато залогът е човешки живот. Когато от нашата съпричастност зависи дали той ще премине в изолация или Ирен ще получи шанс да дава. И тя като другите. С благодарност на всички хора, които помагат на децата да са здрави. С обич Ирен. Месец преди Коледа в президентството кипи оживление. Събрали са се хората, които са подкрепили благотворителната инициатива през годините. Българската Коледа достигна до 3400 болни български деца и дари съвременна високотехнологична апаратура на 230 центъра, клиники, болници. От два числата, разбира се, много по-важни са човешките съдби, а най-важна е солидарността между хората. Така мислят и Ирен, и нейната майка. Те също изпращат SMS-и за благотворителност. За нас да помагаме на другите е празник.
Ако българската Коледа продължи с набраната в последните години скорост, стотици семейства ще могат да разчитат на помощ. Предстоящото издание ще бъде в подкрепа на децата с тежки хронични заболявания. До началото остават броени дни. За новините на Нова, Рада Богданова. Да полетиш от любов, буквално. Мъж предложи брак на половинката си в балон с горещ въздух, издигнал се в небето над София. За емоциите в паметния ден разказват бъдещите младоженци. Вярвам в силата на момента, в който хората за пръв път се влюбят. Точно на първата среща бях споделила, че това така ми е една от скоровените мечти, да скача на такъв балон, да ми се случи нещо хубаво. И той е запомнил. Искам просто този ден, да върнем моментите назад, тя да си спомня точно този момент и точно по този начин. Те са Ален и Борислава, влюбени от 5 години и сгодени от 36 часа. Всичко започна леко подозрително, тъй като моите родители имаха годишнина и бяха решили да съберат по цялото семейство. Но не знам защо бяха решили в 9:30 сутринта в неделя. Доста нетипично време за такъв празник. Щом се появява в ресторанта, Борислава е отвлечена от двама свои приятели. В колата получава видео от любимия си изпълнител, графа. Загадна ми, че трябва да, така, да последа стъпките на любовта и да отида до едно място, където за първи път сме си казали обичам те. А там следва друго послание. Време е да полетиш по най-прекрасния начин, такъв какъвто си мечтала винаги. И ми загадна, че за да достигна до следващата дестинация, трябва да ми завържат очите. Почнах да треперя цялото. На километри разстояние той също трепери. Само главата се репетира така наречената реч, която да кажа. Но минути по-късно и 20 метра над земята притесненията изчезват, а светът за миг спира да се върти. Не е нужно човека да е романтик, за да може искрено да обича. Гледал съм по приказките по филмите, как красивите неща се случват на това, именно такива балони. Така че тя каза да. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Връщаме се на земята. Вокалът на една от най-известните рок-групи в България, БТР, ще се изправи пред предизвикателствата на пееш или лъжеш. Кои от кандидатите са истински изпълнители и кои умели имитатори? Зрителите ще видят след малко в 20 часа по Нова. Зад гърба си той и групата имат... Преди това обаче Йоана Гочева и Никол Станкулова с времето и спорта. Приятна вечер с Нова, дами и господа. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23:30 с Надежда Озонова.